Здравейте хора, аз съм Анимус, тук с мен един приятел. Сигурно само да снимаме звука. Остава хора. Право ще го спра. Ова бе, то е крейзи много. Окей, спря звука. Аз съм Анимус, минаха 26 секунди. И сега си чуете защо се връщам в CS 1.6. Това е защото снимам в момента с един приятел. Той е Спики от, нали, The Flyboys. Да. Само че, нали, той не снима и аз, нали, съм се направил в канал. Ето, то мой е пак тъпия скин. А, не, аз какво гърмя? Окей, сигурно казвате сега, това е много тъпа графика тази деска. И да, сега видя го. Окей, сега с него играем. Не знам с колко се снимам дали върви супер. Писал би трябва да върви супер. Айде, хитни го. Окей, бакет е си. Той е някакъв админ леви, там пица. Админ. Почвам игра в Дезерт. Тук Дезерта не иска спокойствие, така че на B8. Аре, 8. B8, Аз тя на Б. B8. Ти иди на лонг. Не, ще дойда с тебе на Б. Чек съм. И то гейм. Окей, чек се. Да. Че Макс. Окей, аре, да, ела. Нимчето ела. Чакай, дай да ходим да такова. О, админа е с нас. Или това не е админа, админа. Нафака. Може ли така, бе? Чакай малко. Не дейте Не, го. дай го. То отмина нещо. Ангел. Но просто. Вместо такова да се изкихне. Босна Америка, какво? Босна Америка бе, хара. Или хара, как се... В то C4 то е заложено, бе. Къде е заложено? Футката направи мултикил. Ооо, хитсът. Право ми го взе. Не, си усиля малко звука. Ох, не! Не! О, въйбо! Тъпо да му убие, той бомбата гръмна. И по-силно, бе. Игра сенка. Аре на това, на шорт. Аз на... На шорт директно. Да, към шорт, рейве. Това цеска. Анонимус, може ли така? Живе! Окей. 80 фъпа са горе-долу снимам. Съжалявам, ако отгоре виждате bookybandicam.com. Един път снимах с бандикам и... Чакай, бе! Ох, аз съм махна. Ще рискувам. Тук много тъп съм мятат гранатите. Чай да флашна. Вой за колко. Заложиха я. О, вой! От Екс. Там долу. Видях, да не уби. Много съм голям. Нямам кил. Плеера я образвърди. Браво на плеера. Кой трябваше да е главно. Но че е силен звука. Какво направи? Това седна го отклони и то... Верно е ето. Аз съм на... Между другото на лонг. Окей, на лонг. Аз не се взех. Чакай! Много голям нуб съм! Мултикил. Не мога да убия никой. Знаеш какви чакали, бе? Човек, голям нуб съм. Бомбата е взета, давай. Аре, се наближава си. Първия ми кил. С флорка. Да, цеска. То сървър. О, как Още не съм такова. Как тази? БГ. То сам се смее. Фупка. Хаха, фук. Чак, ерор. България, о не. Ето, че България, майде с градовете е такова.
70... Сега ми дава, че снимам с 75 FPS, пък Колко ти е мъсълто или то тук няма мъсъл? няма мъсъл. CSGO и Лига има пинг. Аз на Лига съм свикнал. Да гледам. Учител на CSGO имам пинг мъсъл. Той е в ляво, преди имената. Да. В Лига е дясно. Пък и в Лига ти бори първо килове, после асисти и тогава умирания. Пък CS гол ти бори килове, умирания и асисти накрая. Не, на Лига. Ти бори... О, бах ти хета. На Лига килове, умирани асисти. Пък на CS килове, асисти, умирания. Сигурно вече снимам горе-долу и на тази CS-ка и на Minecraft, защото сме направили сервер. И на... ще спра на пауза. Така хора, почнахме. Както го казвам... Окей, ела на Б. И ще снимам на CSGO, ще снимам на тази CS-ка. Ще снимам на, кажем, на Minecraft ще снимам. На HM Park може да снимаме сега. На HM Park много се пише. Тук не иска спокойствие дезерта. Ти ли си бомбата? Аз съм не. Той няма бомбата. Аз как лякам. Девка ти заложи. Аз къде е заложена? Откъде? От отзад. Двама. От мид. Чата гледам. Ето, дай. Внимай! Бягай. Зареди се, бе. Заредих се. Защото не е. Изнесе го. Не ми дай, че се зареждаш. Окей. Не дей стоиш на едно място като... Окей. Как гръмна. Аз искам като уби. Значи ние сме 11 на 8. Окей, ако 47. У мене... не. Окей, само аз. Добре, че нямам кил. А ти си на второ място. На Б. Аз съм на Б. Как му наричате на CSGO Б? Би. Голби. Ръжби. По-скоро. Понякога, бе. Скоро може да има забавни моменти от такова, от Mirage. Аре! Той го изнесах. Аре, човек, залагайте. Нямам димки, сложите. Какво влез? Окей, залагайте. Това да е заложено хубаво място. Там залага. Аз от дупката ще Да, не залага. Бомба! Тук CSGO има 45 секунди, пък тук има само 30. Никой няма. Къде я метнах? Излъчих се. Обикновено слушам като обезарежда. Има 10 секунди. Сега Човек гърми, аз няма стоя тук. Махна се. Искам си калашник. Той аз не умрях. И фанах и кил. Аре пак Ще последно място, бе. Нямам килове. Аз CS:GO не ми върви. Особено CSGO, като ми бяха банали. Вчера ми свърши срока 7 дена бан. Лак си беше. 1000 FPS пише. Ела хелфай на хидж, бе. На мид искаш да кажеш. Аз отивам на шорт. Ема набараха. Душка му, брат. Къде си? Това са терористи, бе. Писмата. Къде са купите? Окей, при някой тук да е бомбата. Аз тивам на лонг. Някакъв тапак се фери калашника за това. Къде е бомбата? Аре, чуя, брат. Това го исках аз. Чекал си някакви. Много бързо го дали си. Какво викаш? Няма тук яко лаги. Някакви трябва да псуват. Какво псува, бе? Човек, хелп ми трябва. На тук ти не псуват. Аз съм на лонг. Окей, хедна.
Ей, бахти забавен.